понякога, колкото и да е болезно, да пуснете някого, пуснете го заради себе си. И ако той се върне при вас и с добри намерения и ви кара да се чувствате окей, пуснете го пак в живота си. Хората понякога трябва да израснат, за да дойдат на това ниво, което сте вие, за да имат същите разсъждения. Просто се срещате в дадения период заради нещо, което трябва вие да научите от тях. Или поради причина да научите, както казах, да обичате повече себе си. Не всичко е изгубено, не всеки, който сте пуснали, ще се върне, но и не всеки ще бъде абсолютно зачеркнат от вашия живот. Просто трябва да се научим да ценим повече себе си в процеса на учене на другите уроци, които сме решили да учим.